Здравейте, момичета! Добра вечер или добър ден ви пожелавам, в зависимост в коя точка на света се намирате в момента. Аз съм в България и при мен е вечер. И така се надявам и вие да сте имали и да имате един позитивен и прекрасен четвъртък, какъвто беше и моят. Доста динамичен, но пък изключително така ползотворен, бих казала. Сега вече официално съм и на работа. Плюс това съм сложила да пека и един хляб, с който експериментирам и ще ви го споделя, ако ми хареса. Така, искам страшно много да ви благодаря въобще, че сте тук, че ми се доверявате, да ви поведа в тази посока, че така си позволявате да инвестирате едни 14 дена в вас и да си дадете един свеж и приятен старт, плюс това и един прекрасен подарък за най-хубавия ни празник, женски празник, 8 март, нали, този ден, в който така се чувстваме, би трябвало да се чувстваме женствени, красиви и най-вече удобно в собствената ни кожа. За мен е изключителна чест и ви обещавам, че ще дам не 100, а 150% от себе си, всичко на макс, за да мога да ви увлека в дейностите и в действително след 14 дена да имаме резултати. Защото, както споменах в първото съобщение, което пуснах тук, е, че тази система работи на 100%. Всеки, който я е започнал и е направил точно така, както е списана, е имал невероятни резултати. Получала съм безброй благодарности. Така че системата работи. Въпросът е дали ние ще я работим както трябва този път. Миленка, по въпроса за храненията. Значи тук няма правило за това колко пъти, колко често да се яде. Това като цяло съм го дала просто като ориентир за хората, които имат нужда от малко повече наставления. Иначе, нали, ти се съобрази с твоя собствен график, това дали закусваш, обядваш, вечеряш. Основното тук е просто да се изключат храните, които са описани, че не трябва да се консумират. Основно това са захар, алкохол, брашно, нали, и глутен въобще във всичките му форми, ориз и всякакви високовъглехидратни плодове и зеленчуци, което означава да кажем банани, ананас, манго, картофи, нали, като цяло се изключват от менюто. Плодовете се придържаме към зелените ябълки и ягоди, боровинки, малини и капини, като разбира се може да ги консумирате пресни, а може да си ги купувате и замразени. Месо, ако ядете, разбира се, препоръчително е да е чисто месо, органично, нали, защото знаете, че храната, нали, колкото тя е чиста или замърсена, всичко това отива в нашето тяло. Така, като става въпрос за добавките, понеже групата ни е смесена, това, което мога да направя е да дам, разбира се, моите препоръки за момичетата, които се намират в Щатите и да дам моите препоръки за тези от вас, които са в България. За Щатите специфично, аз лично работя с една единствена марка, защото тя работи безотказно. За мен ползвам я от 5 години и смея да твърдя, че абсолютно не само здравето ми, фигурата ми, имунитета ми, като цяло нашето семейно благо, нали, в това отношение изцяло се дължи на тази компания и на техните суплементи.
Така че ще видите за препоръките ми специфично за нали, суплементите в този ресет, че ще бъде само и единствено тази компания, когато става въпрос за щатите. За България, тъй като съм сравнително нова обратно тук, разбира се, не съм проучила маркета напълно, но съм намерила нали, някакви много близки аналози на това, което знам, че е с високо качество и че наистина работи. Е направено така, че да работи в синхрон с нашето тяло и с нашия организъм. Така, за всичко останало, мисля, че е доста като цяло много семпъл плана. Нищо Бог знае какво не се изисква от нас, освен самия факт просто наистина да сме присъствени в това, което правим в тези 14 дена, да насочим фокуса си към нас и да се подготвим. Тези няколко дена преди понеделник използваме за това да се подготвим психически, физически, да отидем до магазина, да си набавим необходимите неща, да помислим в моментите, в които наистина тази съпротива започне да ни бори жестоко. Какъв е нашият план? Как ще се справя този път с, да кажем, глада за сладко? Или как ще се справя в този момент, когато много искам да си намажа една филия? Нали? И някакви подобни неща. Вие си знаете какво ви говори вътрешния глас, нали, когато сте започвали друг път такива програми, защото съм сигурна, че това не е първата, за която се записвате. Но да кажем, нали, още на първия, втория ден ще започне нали, този наш вътрешен глас да ни говори, сега какво, тук е една филийка, да ръбъра, но прекъснем ли процеса, просто да ви кажа, че трябва да се започне от начало. Пък не виждам защо трябва да започваме от начало 100 пъти, като можем просто за 14 дена да си свършиме работата и нали, да продължим напред. Ние сме интелигентни жени. Аз ви познавам, почти всички, нали, защото мисля, че така с Мариела и с Маги не съм имала личен контакт, но ви познавам лично останалите момичета и знам какво представлявате. Знам какви са вашите възможности, какъв ви е потенциалът. Вие сте способни на всичко, буквално. И това, че се запълваме, нали, такива съвсем малки неща са нашото препани камъче, нали, е време просто наистина да оставим тези стари наши самосаботажи и да поемем волана и да действаме въпреки съпротивата. Въпреки съпротивата. Моля ви се, значи, вземете си листчетата, напишете си тези 1-2 изреченица, които съм ви дала. Това отнема 1 минутка, 2 минутки, максимум, но ментално ние го приемаме с някакви грандиозни параметри. И ще ви кажа защо. Защото за първи път ние ще седнем и ще действаме в противоречие с нашите навици. Ако до сега никога не сме сядали, не сме си написвали едно изреченице, което така да ни мотивира и да ни кара да се чувстваме добре, просто защото в са няма време, какви са тия глупости или каквито и да са там нали, на всяка от нас извиненията, сега е момента да седнете 30 секунди, 1 минута, направете го и ще видите как тези 1 минутка тук, 1 минутка там ще започнат да затвърждават една пътека мисловна у вас, че вие всъщност сте способни да започнете едно нещо и да го свършите до край. Така че, за днес от мен това. Въпроси всякакви приемам, където ви е удобно да ги пращате, но разбира се, предпочитам комуникацията да минава от тук, за да може и на всички останали същите въпроси, ако ги имат, просто да бъдат отговорени по едно и също време. Това е. Обичам ви, целувам ви,
Знам, че ще успеем този път заедно, защото ще имате някой, който ежедневно да ви показва и да ви доказва, че може да се справите с това. 100%. Аз го знам, просто ми се доверете напълно, изцяло в целия процес. Хубава вечер, хубав ден, кой където е и до скоро!